И здравейте хора! Ние сме The Stupid Bitch и днес ще играем на Block Party. Аз в момента съм с мой приятел Стилян. Здрасти! И както ви казах, ще играем на Block Party. В момента ще играем The Minigames и в описанието на клипа ще има някои минигеймс, в които вие ще ми казвате да играя по ваш избор. И сега ще седим и ще чакаме да започне играта. Остават още 40 секунди. Ние няма да снимаме само на Minecraft, ние ще снимаме на много игри. Само може да пишете като коментар, може да напишете кои игри да играя. В описанието ще има Facebook и аз. Може да ми пращате какво да игра. И това е, за сега това е и наслаждавайте се на клипа, дано да ви е харесал. И започваме след 3, 2, 1. Добре, оцелях от първото. Блокче, Грей, къде е Грей? Ето го Грей. Така, сега никой не падна. О, това е най-гадното. Какво е пърпъл? Какво е пърпъл? Фак, паднах. Аз съм първият паднал за сега и за да не бавим клипа ще го спрем за сега и ще продължим другата игра. И до скоро! Здравейте! Ние сме пак тук. Ще играем на Block Party. Ето, че започна следващата игра. Ще започнем след около 70 секунди, да го закръглим 70 секунди. Ние сме нови в YouTube и не знам дали ще ви харесват нашите клипове, но все пак сме лапета и не знам дали ще се справяме много добре с клиповете. Ще има и скайп, ще направим скайп, в който ще е общ и там ще спамим, ако не ви харесват спамът. Просто ни букнете, не хейтвайте, защото нали знаете haters gonna hate и така нататък. И както казах, това в описанието ще пишете игри, на които да играем. И сега ще вотнем за някоя песен. Добре, вотнахме. И след да го закрепим 15 секунди почваме. Ние ще го казвам пак, това може да играете с нас в сервера. Премиум е, само казвам, че е премиум. И ще ви кажа, ако имате един личен премиум акаунт, моля ви се, ако ви е личен, дайте го, за да можем, защото имам един приятел, който няма премиум акаунт и ако може да го дадете, ще съм много благодарен. И наслаждавайте се на клипа. И стинка. Пърпъл и пърпъл цвели. Yellow, къде е yellow? Паднах. И ще изчакам сега да свърши играта, за да видим кой е победителят. Сега не падна. Има 8 човека.
за сега, които играят 8 човека, и са, вече станаха 6 човека и са на 5 левел спида. Също така да обясня за тази игра. Тази игра е нещо като да Mixed Up. Горе пише, горе на стената там, виждате ли, пише какво е, нали, какъв е цветът, и също така там горе на екрана също пише, и вие трябва да оцелите нали, трябва да оцелите цветът. Не го оцелите, падате. Също така да кажа, че цветовете не са ни същи, там горе ви показва един човек. Тук може да е светло зелено, но светлото зелено не е баш като на каквото горе. И тази игра е доста интересна. В момента станаха двама и са на 7 левел спида. Сега чакаме. Победител. Имам победител вече. Бяхте изключи играта за 10 готово. И надявам се да ви е харесал клипът. Ако ви е харесал, просто дайте един лайк на клипа. Ако не ви е харесал, просто не го гледайте или не знам. Ако също така, ако ви е харесал, лайкнете го и цъкнете subscribe за повече клипове, нали, ако искате да гледате от мен. И аз съм The Stupid Bitch и до скоро!